Първи епизод на Къде златото започва. Искам да разследвам нещо като моите приятели. Нищо не мога да направя. Аз съм едно малко куче. А пък и на всичкото отгоре се казвам Николета. Какво е това име Николета? Знаете ли какво? Ще се обадя на моите приятели да ходим да разследваме нещо или да търсим. Ало? Ало? Чантичка, искаш ли да дойдеш у нас? Разбира се. Добре, хайде, чакам те. Ало, мирисливко, чакам те у нас. Чули? Ало, Криси, у нас те чакам. Кажи и на брат ти да дойде. Разбрали? Ало, топчо, ела бързо, моля те. Компаска, хайде бързо идвай. Трябва да дойдеш у нас. Бързо! Не знам за какво ме вика Николета. Влизай, отворено е. Николета, за какво ме викаше? Ами, после като дойдат другите ще ти кажа. Извикала си и други. Да, спокойно, всички ги познаваш. Ние сме най-добри приятели. О, да, Николета. Защо ме притесняваш? Трябваше да се къпя. Спокойно ще се изкъпеш после. Влизай! Здравейте, приятели, какво става? Ами, аз не знам. Николета ни извика, но каза, че и другите като дойдат, тогава ще ми каже. О, добре, нека да почакам. Влизай! Ники, какво става? После ще ви кажа. Сега се настанете хубаво, сега ще направя чай. Добре. Влизайте. Николета, какво стана? Оплашихме се. Сега ще ви наредя всички по големина, за да ви кажа да не припаднете после. Добре. Първо си ти, после вие, после ти. Не падай. И най-накрая ти. Ела по-напред, де. Тук ела. Сега ще ви кажа. Искам да търсим съкровище. Какво съкровище, Николета? Казах, съкровище. Съкровище злато. Видях картата и ще ви покажа къде може да има. Виждате ли ето тези точки? Те са най-много. Тук имам повече от всичко на света съкровища. Хайде да тръгнем, моля ви. Николета, само се забъркваш в игрички. Поне утре да стане. Добре. Лека нощ. Лека нощ, Николета. Ставайте! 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 Будна съм и аз от много време. И ние. Аз ставам. И аз съм буден. Хайде да тръгваме, но трябва да сложим храна. Разбира се, Николета. Хайде да слагаме. Готови сме. Хайде да тръгваме. Следва продължение.